Добре да кажа. Жаси, птиците дойдоха. Ти плуваш още тук, нали? Точно по носа! Хайде, ела друго. Айде, чакай да запиташ бързо. Ела. Пити. Сега да видя. Жас. Чакай ме. По-бързо. Ще падна. Айде. Няма. По носа. Ти не знам дали ще бъде. Падай. Хайде. Ти не знаеш. Ще имаш ли да успехте? Да, сега идваме. Жас е до мен малкото. На 6 годишно. Жестин Бибър. Беше гъчно както да се. Да. И аз не мога.